Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Въпрос на Росен Колев от Русе, който се интересува за мнение относно Ромен Грожан. Дали той притежава потенциал за по-добро класиране с по-силна кола? На какво се дължи дълголетието му във Формула 1? Изобщо, каква е оценката за Ромен Грожан? Наистина, Ромен Грожан е един много интересен пилот за мен във Формула 1. Аз няма да забравя моите първи спомени, така от сещите си с него. Беше още 2010 година, мисля, във Валенсия, в Рено, когато започваше кариерата му във Формула 1. Беше много млад, много слаб и интересен пилот с този швейцаро-френски происход, начин на живот в Женева, работа в банка и така нататък. Беше интересно момче и в същото време беше доста бърз. За мен Ромен Грожан до ден днешен остава много бърз пилот. Това е, според мен, е безспорно, но много специфично е карането му, гледна точка на използването на спирачките. И разбира се, в центъра на вниманието през цялата му кариера е високото ниво на агресия, което има. В крайна сметка, по мен е единственият пилот в модерната Формула 1, който на когото е било забранявано да не участва в следващото състезание след онзи инцидент на СПА през 2012 година, с който той реално повлия върху развитието на целия шампионат. Това, което си мисля за него, е, че с по-добър автомобил, може би с по-добър екип, по-добре структуриран екип, би могъл да стигне до победи. Дали има психиката, защото тя е много особена психиката. Неговата, в крайна сметка, той живее сега в Париж, много е спокоен, готви вкъщи, семейство с деца и е различен от този, който беше в тези години, но скоростта е на лице и както някои стари френски пилоти си мислят, че с една по-добра кола би могъл да стигне до победа. Една-две зависи вече от самата ситуация. За битка в световен шампионат не мисля, че изобщо някога е бил готов. Така, отношението му към спорта в същото време е доста интересно. Той е много по-откровен от голямата част от пилотите. Не случайно, в крайна сметка, е в ръководството на асоциацията. Им прави много така важни стъпки за защитаване на техните интереси. И те го знаят много добре. И именно поради тази причина той има това особено място във Формула 1. Не знам дали кариерата му вече практически в Формула 1 не е към своя край, но наистина направи доста дълги сезони, доста добри сезони във формулата. И сега с екипа на Хаас нещата бяха много особени, особено в началото с появата на този отбор. Виждаше се скоростта в една обиколка, квалификациите. След това в състезанията много по-редко правеше дългата серия. Просто пилот, който със сигурност така ще си спомняме с неговите катастрофи на първо място и с неговото, може би, непостоянство. С това, че той има много по-голям потенциал, много по-добра скорост от онази, която демонстрира. Така само последните години погледнем с Магнусен може би няма тази скорост, няма този талант, но беше по-стабилният пилот в крайна сметка в някакъв момент от представянето на отбора. Иначе двамата амбициозни, двамата стигаха до инциденти помежду си, то не веднъж. И така ще остане Грожан. Аз не мисля, че той ще получи нов шанс в голям отбор. По-скоро ще бъде интересно едно продължаване на кариерата му, примерно в Индикар, или в състезанията за издръжливост, новия проект на Peugeot. Неща за него има много перспективи. Той самия говори по тези въпроси наскоро. Така общо заето мога да затворя някакъв портрет на Грожан. Интересен пилот, който според мен така и не разви таланта си. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.